Здравейте, аз съм Широки Екси, както виждате ни си играме GTA 5 онлайн Rifles vs. Racers и с нас, както вече чукте, едва ми. Да, днес цял ден ще ни досажда и сега на GTA и после на геймплея ще ни досажда тя. А не това, защото не е геймплей, нали? GTA, GTA, геймплей и после FIFA, ако имаме време. Така. Аз имам време, но чакай, аз нямам много да спорвам. Не говоря за теб. Така, о, аз и ти сме в отбор срещу другите. Значи аз сам срещу другите. Добре, много приятно. Приятно. Мен какво? Какво ти е бъгнало? Чак сега пусна. А, после хората питат защо GTA бъгва, защото ти я бъгваш. Ами как ти гаден, честно. Аз съм гаден. Мале, мале. Ще... Каза го таз да си тия дрехи, дето е. Няма да ти ги лакш. Аз не говоря за моите, говоря за твоите. Момиче с татуировка, къде сте виждали подобно нещо? Оле, как лаги, как лаги, как лаги. Леле, мале, игра с лагер. Леле, мале, телепортира се. А, не, аз това не мога да играя. Уху, той е лагва повече от тебе, човек. Той е лагва повече от теб. Мамо си. Какво? Мамо го. А, нищо не те разбрах. Само той ли? Да. Ама той лагва! Човек, къде от... Какво го прави този човек? Защо още си на... Какво правиш? Омага. Бълва ми. Бай бай! Светофара. Еми, аз ти казах. Ху, започваме с Story Round. Надяваме се този път Дани да направи повече от първия. Но ми лаги, не че аз не съм. Това, че нямаш предатор. О, те фоксираха мен! Да. Е, човек, той е твърде изи, той е твърде изи. О-оу. Така. Здрасти, брат! Сега. Кажи ми. Кажи ми, брат. Как да те убия? Кажи ми, сине. Сине. Аре, моля ти се. Хайде кажи ми. Така, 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 така. Изи! Изи! Хора, усещате ли с какви ретарди играя? Моля. Какво? Моля. Не говоря за теб. А, добре. Този път не е за мен. Не всичко се върти около тебе. Предишните игри се въртиш. О, добре, колко ми свикнеш, че ти имам. Ти уби човеко! Заслужаваш шамарче, ела тука. Пляс! Прич, миле! Убийца! На съд! Чакай сега, сега ще бутна от тука. Не! Сега ще бутна. Сама ще паднеш. Шама! О, човек от цели го във въздуха! Е, това е! Само аз ги мога тия! Да, бе. Нали аз убих един така? Кой беше? Не, един! Аз съм убивал хиляди така. Аз не играя толкова колкото ти. Да, бе! Аз карам живота си навън и не е у нас към живота. Каза го човека, който цяло лято каза, че няма да излиза и същевременно беше цяло лято навън и не ми извънна по скайпа. Разликата. Който няма да чешко да правим кубита. Сега аз не бях, бе. Как може да падне там? Еми, питай го. Брат, как може да паднеш там? Ужасен. Кой? Аз съм ужасен. Аз съм ужасен. Оле, не аз съм ужасен!
кой е ужасен, бе? Бе, бе. Извинявай. Не беше нарочно. Закривам се. Не мога да го убия сега. Ама не мълчи! Да, ни е лоша. I believe I can fly. О-о-о! Та за малко ме беше смачка. О-о. Фак! Кво? Не го целих. Аз съм ретард. Ето ме кефи на GTA. Бум. Мога да се го целя. А, не, не мога. Тихо. А? Ти какво опита се да ме изплашиш ли? Ехо. Сега мога го целя. Айде да те го. Умри, умри, не, умри. Абе, баси, кълнежа! Нека ти, нека ти, нека ти. Бъде добре, загубихме предния раунд, защото някой ни прокълна. Кой ме бутна? Докато беше мютнала, признайте, че палеше свещички и се молеше да пукна. Не съм била мютнала нито за секунда. Не бях мютнала нито за секунда. Имах чувството, че беше мютнала. Спокойно! Всичко е под контрол! Сега ще си отмъстим. Опа! Пата рампа бе! Пата рампа бе! А! Добре. Не сега, друг път си отмъстим. На мен не си пукнал. А? А не, ако ме се отбираш, пак няма да играш. Не бе, говоря за тия тука, защото не успях да се кача. Тя знам как се бият, да. I believe I can... Майка му. Кво ме стреляш, бе, тюфлек? Аз съм бадас. Прескачам. Абе ти... Аз скочих 1 000 000 пъти, докато ти скочи веднъж. Не, вярно, скачам 50 пъти. Ох, право в гумата! Ох, чувам я! Горката! Всеки момент ще се пръсни! Леко катастрофа направих аз. Така. О, тук нови се торнота! Ееееа! Аре, бе, преди скачих от първи път, какво става са? Не, пак на рампата... Ох, защо тия кереши ми пукат гумите винаги, брат? Защо... Не мри. Ретарди! Аз съм копа летарди, ми пукайте гумите! Кой го казва? Кой? Защо ми викаш копа лета? Ох, тия са копа лета! Не мога да остават веднъж без пукана гума, брат. Да, бе, много гадно пукат гума. Те стрелят като малумници. Обаче ме оцелват. Еми, оцелват, те спамят. Това е баба, де ще те оцели. О, не, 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 стига, бе, стига, бе, брат. Ей, сега там беше... О, ма те не сме си много спрят. Ох. Те не мога да играят видеоигра. Значи по-големи ретарди не съм виждал. Те не се стремат да ни убият, те се стремат да ни умурат от пукане на гуми. А, аз не ехам, между другото... Да, правилно е на тактиката, защото си в една минута няма да имаме стим. Ооо, каква тактика, бе, тия тъпи ли са, бе? Ще използвам майкен като кола. Като ни свършат колите.
задна или на предна? И на двете. Добре, защото само мен си харесва. Ох бе, човек бе! Спрями за силката, е баси туфлека и във въздуха си бавна и на земята си бавна. Ова... Говоря неумствено, говоря... Това същата работа? Не, говоря с кола. Аз защото реално карам кола, нали? А, те са с пистолети, затова пукат гуми бе, защо сте... Защото набъднало. То се самоби. Та пак гъ! И така хора, започваме последен рунд, защото съм сигурен, тихо! Че се... Кой бе? И така хора, това ще бъде може би последния рунд, защото съм сигурен, че ще се спечели мен. Освен Дани, ако не реши отново да се убие. Капа, капа, капа. О, не. Забравете следващата игра с него. Забравете! Това е пътен си. Аз умрях, фак бе! Добре, най-силният трунт беше загубен. Еба си якото хора, какво ще кажете? Значи, този рунт ще го загубиме, защото като казах, че спечелиме, го губиме. Значи, сега... Да, ще го загубим. Гледайте сега златната лойка. Ти е паса с пистолети! Ама и аз искам пистолет, ама е с пистолет на по-лесно. Да бе, по-лесно е. С пистолет няма шанс да ме убият. Освен ако, да, не, се, освен ако не се кача горе. Ай, сега взем червено, твой цвят, сега... Трябва да ги... Що си за жух? Не мой там оцелите! Да, ле мале, ще ми чекам. Падна бе! Човек каза, като че ги паднах, защото си обърках копчетата. Аз взема те пистолетчета му водят. Не, водят, стрелят като някакви с тикащи пистолетчета. Да, ужасно, какво си си водят. Ох, спри да пръскаш, бе, чудовище такова. Ох, бе! Гумата отиде. Ох, имам чувството, че с клечки за уши ви бъркат в устата. О, е, така си минавам, Диан. Абе! Да, разем еднакви цветове. Стой, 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 стой. Стой, стой. Са, бадата рошън. Дегас! Дай са, като нинджи сме, забележими сме. Да, бе, сигурно. No speed! Рип! Кой е рип, бе? Не ти. Аз? Не си. Напротив! За малко. Това е заради твоя... Ох, сте гуми. Ох, ама защо е дяната фокусират по един човек? Как те помниш? Е, ще го прелета ли, бе? Да, качих се на тротуара. Дето го няма. А, има го, бе. Качи ли се, бе? О, файде да качи се и ти веднъж, бе. Не, те почнем ли. Хора, тя ми отказва. Защо? Без причина при това. Естерния клип, да ви пахнам ретардите. Казва го човека, който блъска стопове. Защото съм с поне три спукани гуми. Ох, тия ще ми спукат мозъка след малко. Ох, ти в гърба, не. Крадец е знал спектетен, крадец ти се сети брат кола да влезеш. Аз съм с една... Прясна рана на гърба. Аз съм три. Не! О, качих се и падна. Видях. Ах, спрете ме! Прат ми гумите на кайма! Даже каймата не е толкова каймяста, отколкото гумите ми. Добре, как може толкова точни гуми?
Не, те просто пукат едно място и така. Аре, спри ме! Туфлек! Добре, че са такова, добре, че са фиксирани теб. Да, има една кола. Остана една минута. Би трябвало кой да спечели? Те, ама дано са го направили некадърно. От те. А, сам изпукайте гумите, бе! Еса. Ааа, хлъзнах се! Не, и ще пада надолу. Фак. Това сега ще ми отнеме толкова време да се върна, колкото два пъти разкоча. Дар, сега ще фиксират мен. Бързо! Не на рампата. Не гумата, не гумата, не гумата, не гумата, не гумата! Абе, защо си паркирал за второ скае? Не бе! О, бе! Не, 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 не! Не бе! Е, нямаме шанс, те ни направиха на кайма! Ох, майко, хора, умряхте! Бутай ги бързо, 3 секунди! Не, времето ти изтече. Добре, крадеца из нас, хора! Тук е! Третият рейнджър, който ще влезе да ни помогне. Да правим тройка. С пистолетите, естествено. Да, ние ще седим, ще гледам, ние ще правим тройка с крадеца. Дайте тройка с крадеца, ма ще ни ще гледам моите. Казах ти с пистолетите ние. Така. Със снайперите ще правим тройка. Аз ще спукам аз на тебе, твоята гума ще спукам, твоята кожичка. Където мога да не задава пред мен вече. Спукайте му гумите, бе. Спукайте гумите. Ами, защото те са спукали гумите, бе. Еми, защото те са прота, ние сме нубове. Там тази. Гейца! Тренирай, бе! О, това как му падна! Ееее, крадеца го... Жеро, идвам за теб! Хора, мач уинър, това беше easy peasy. Наистина беше малко накрая. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесате го след един коментар. И се борите за моя канал. Зърбисите всеки ден. Були чак с мен. Ще си ме следващия клип, ако Дани е жива, защото сега ще я набия, защото... Няма да играя повече. Муек, муек, муек. Бай, бай! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.